Имали ли сте такива ситуации, в които някой ви казва нещо относно вашия живот, коментира и вие започвате обяснителния режим? Това го прави човек, който е в ниска вибрация, с ниски частоти, в злоба, зависничество и клюкарстване. Хора, които чрез това поведение предизвикват в вас този обяснителен режим и вие по вашата свободна воля наливате вашата енергия към този енергиен вампир. И това понякога се случва неволно от страна на другия, но в повечето случаи е целенасочено. Защото той знае, че ти ще започнеш обяснителния режим и той ще се почувства по-добре. Сега, в такива ситуации е много важно да се поставят здравословните граници, веднагашно, подобаващо или да контрирате веднага тази закачка с подобаващ отговор. Понякога не е лесно да се осъзнаем, но когато работим със себе си и се хващаме, че започваме обяснителния режим, е хубаво да се създаде веднага тази здравословна граница и да не се допуска нашата енергия да се влива някъде на чуждо място. Аз съм дала няколко практики за връщане на силата обратно от такива хора, които са енергийни вампири, или пък ако имаме чувство, че си наливаме енергията някъде неподходящо, да си я връщаме, можете да разгледате в моя профил, ще намерите две, мисля, че съм дала, които са много ефикасни. И аз, примерно, трансформирам точно такива неща в ресурс. Ето сега, примерно, направих видео. Това за мен е голям ресурс. Тази информация и ситуация. Винаги е хубаво да виждаме и тъмната страна и когато я видим, не да я отричаме, а да я трансформираме в ресурс. Желая ви прекрасна вечер и ако имате нужда от подкрепа в такива ситуации или аз имам много богат житейски опит и винаги говоря от личният си опит, през нещата, през които съм преминала. Не говоря за учено, по тетрадка и теория само. Винаги можете да се свържете с мен. Контактите са ми под снимката ми в био и почти под всяко видео слагам мой контакт, така че който иска може да ме намери и да работим заедно. И кратко допълнение към наливането на енергия и обяснителния режим. Тогава се задейства мисли, чувство и телесна реакция. И когато ти наливаш, даваш двойно повече енергия там и после страдаш от безжизненост, включва се психосоматиката, понякога и депресивни състояния. Ако не се хванат на време такива наливания на нашата енергия, може седмици, че дори месец